5 век. Преди или след Христа? Няма значение. Не, той не мога да го прочита. 1967. Що и морето почна да не лъже, пиши я бегала. Дребна, ситна като маниста, но все пак риба. Една? Една ама риба. Риба ама цаца. Цаца ама риба. Риба ама цаца. Цаца ама риба. Ще съобщим, че сме хванали хамсия. Какво нередно има в това? Риба! Харесва ли тя? Много хубаво болто. Колко му иска да риба? 300. Колко? 300. Какво значи да го върна? Няма как. Теофана, моля те! Я не ми кряскай, като си отидеш вкъщи, викай на жена си колкото си щеш. Митков, много те моля, бе, брат. 300 кинта. За лекарства. Западни. Так, бе. Какво да правя, бе? Така е, като имаш болен вкъщи. Да! Оля, той ще му закъдеш. Извинявай, другар началник. Риба, другар началник, риба! Чух! 30 килограма хамсия. Голяма работа. Хамсия, но все пак риба. С хамсия план не се изпълнява. Като няма друга и хамсията минава за риба. Хамсия около 30 килограма. Около. Всичката ни работа около. Поне едричка ли е? Сигурно. Не знам. Не знам. Какво знаеш? Иди питай. Ко стърчи сега тук? Мен главата ми пламнала. Той стърчи. Едричка е. Като скумрия. Като скумрия. Къде? Няма време, другар началник. Много работа. Така ще скумрия. Скумрия? Да. 300 килограма. Започваме солидно да изпълняваме плана, другар началник. Само, че много малко, бе, Занков. Плана... Но уловът продължава, другар Петров. Открит е пасаж от няколко хиляди тона. И тогава да имеем за 3 тона. Може? Абе ти, що ме подведи, бе? Как съм ви подвел? Не съм ви подвел. Аз като те попитах 2 пъти излишно, едричка ли ти, какво ми каза? Като скумрия. Сега ти прощавам. Но друг път да внимаваш. Ех, мамицата им мръсна. Мошенници. Чете ли? Учели 1000 тона камъни, вместо рода. Какво ще стане с държавата, ако започне така да се надлъгваме? Те мене с родата, аз тях с рибата, ти мене с бензина. Ще идем на кино. Ще идем. Крадливо племе, бре. Така е. Скумрия. 30 тона. 300 килограма. Не изпълняваме плана. Когато хората ми викаха горе, аз не, долу, при народа. Шаран. Нате сега народ. Изпълним плана по обема и на общата продукция. Не е изпълнен планът за маринованата риба. Не е изпълнен планът за пушените риби, планът за мидите, планът за скаридите. Изпълнен е само плана по разходите. Тук дори имаме едно значително преизпълнение. И то значително. Победа! Победа над морето, другия директор! Паламут! Ей такъв! Да. Не риба, а рибище. Паламут и 3/4. Ето. Честна дума. Паламут и 9/10. Ама ще речеш, не му е сезона. Че какво е сезона? Едно понятие. А паламуда е факт. Всичко сме изплюскали. Ами, каприз на морето. Леля се обади, иска риба. Риба ли? Ами, лелете като иска риба, и морето. Аз не съм рибак.
Донеси плиска. Хубаво, бе. Паламут хубаво. 3 тона. Не си ли доволен, че докарахме до Паламут? Друга директор. Абе, нали знаеш, че окото на началството се голямото гледа. Никога не се насища. Слушай, дали не може в калабалъка да се изамотало нещо по-едричко? Не може, друга директор, не може. Виж, с Кумрия Паламут не е голяма разлика, но... Абе, то що на Паламут и 3/4 и 9/10, кажи го, рече Делфин, а? То така е думата. Делфин? Колкото и испански кит. Къде е делфин, къде е кит? Слушай, ако от риба не разбираме, то от китови поне... Ние съобщаваме кит. Ясно. Ами колко кила ще го пишем? Сега съвсем го теглим на кантар, то... Верно, това да не е цата. Не, това е кит, разбираш ли, кит? Разбираш ли каква перспектива разкриваш ти пред колектива и пред родината? Кит, Черно море! Какъв кит? Телеграма от Калча. Ти защо до сега не ми докладва? Или трябва да научавам събитията по коридорите? Изобщо, що се шлеете по коридорите? Работа ли нямате или плачете за съкращение? Сега, ако сме истински мъже, първо трябва да уведомим министъра, че китът е уловен под наше ръководство. Я ми каже едно морско животно с 3 букви, първата да е К. Добре, началник, кажи едно морско животно. Кон, морски кон. Не уйди са. Другарю началник! Какво е? Кит, другарю началник! Затова ли си се разкракали? Видях го! Ама вече докараха ли го? Защо ще го докара, да е? По телевизията го дадоха. Вял! Речната риба е най-хубава. Морската нищо не струва. Айде. Значи, кога успяха? Капитализмът е една реклама само. Дай сензации да правят. Ще ви дам аз на вас едни китове. Я да ви ги показвайте, ба. Ами четете. Четете! На вас само сензации трябва. И на всичко отгоре се тръгне държавен бензин да харчите. И да ми плащате рибата. Ама аз сега този бензин ще ви го лепна на задника. Ама този не е този. Този е друг. Одисей уловил кит. Наш, роден, социалистически. От китове. Абе, да не сте сънчасали, бе, хора. Нали са едно тончево китче, а съобщават множествено число. Ти пък на всяко гърне ми родия. Изобщо, Геннадиев, на тебе мед ти капе на сърцето да омаловажаваш успехите на нашето управление. Защо пък да не са китове? Какво чудно има в това? Да. Миналата година по течението на Темза ни влезе ли цяло село в китове? В какво говорят всички тези факти? Питам аз. Но изглежда някои другари не четат достатъчно вестници. Значи, бе! Без философстване. Ами дайте да направим тук едно екстрено заседание. Да видим какво ще правим с китови. Правилно. Когато сме с кит в ръцете, нищо не може да ни излезе на среща. Да, друга След мен, напред. Да уредим един фестивал на китовите. Тоест, китов фестивал. Да се предупреди директора на рибния комбинат. Да не вземат да му пробутат някой морско куче вместо кит. Защото той е... Защото е бив шапкар. На коя страница, другар началник? Това вече е ваша грижа. Но ми се струва, че работата на вашия вестник е преди всичко да отговаря на задачите, които поставя кита. На първа. Нали ти казах, аз не разбирам от вестник, но разбирам от риба и китове. Също тази, за вечерното издание трябва да направим една подборка от изказвания на народни заслужили, ударници, лауреати, предимно рабочий клас. Изготвил съм едно предложение за създаване на китобойна флотилия. Но не е ли малко рано? Вижте интересните хора. Как рано? Или искаш китовите да излезат покрай брега и да погнат чужденките, коротистите? Направил съм едно предложение за преименуването на управлението ни в Министерство по китове. Действащо. Идвам във връзка с кита. Вие какво ще кажете по този въпрос? Какъв кит? Кит в Черно море, другаре професор. Голямата победа. Черно море кит? Да. Това е мит. А вие какво ще кажете? Ами аз го видях, с очите си Видяхте го видях. го, браво, Да, по това се телевизията. иска. Ето, очевидец, другари Видяла професор. го е на бабин дяд. Той е изкукоригал старец
професор Бостанджийски категорично отхвърля кита. А ти що си се хванал с изкукуригали старци, шаран такъв? Я вземи някой млад човек, който в името на науката е готов на всичко. Защото в противен случай ще те пратя в Добруджа. Професорът има много здраве от кита. А що се отнася до съветският учен? Не казва, че в Черно море има китове, но не казва и, че няма. Следователно. Ама разбира се, точно това се иска от вас. Кога да намина към редакцията? Веднага пущам бележка за максимума. Касата работи непрекъснато. Нали рано или късно истината ще се разбере. Но ще бъде твърде късно. После? После лесно отказва ми се от флотилията, като нецелесъобразна и неефективна. И после ти отиваш в затвора. Да. Не и после? После не искам да те тревожа, но ако се стигне до там, твоя подпис или по телеграмата. Другари. Ние, комсомолците, искаме да поемеме шестство над кита. Това добре. Да, но той не ни дава. А вие какъв сте такъв комсомол, когато не можете с един директор да се преборите? А? Само чакаме да ни дадете указания. Указания. Аз дали съм слънце навсякъде да го грея. Самоинициатива трябва, моето момиче. Самоинициатива. Ама ти как ни се сети да му вземеш от частниците малко риба, бе? Цял рибен комбинат ми, рибка нямаме. И това съм се сетил, ето попчета. Ами, я да помислим какво да го правим сега. Да го пушим ли, да го консервираме ли, чирус ли, какво? Абе, вие сте луди хора, бе! Чирус от кита ще правят. Няма ли скумрия за трябва? Как да няма скумрия, колкото искате, за дръсте не сме дали. Ами тогава, заповядвам, китът да се запази цял. Слушай, да не го сушите за чирус, да го държите в лед. Заповядвам, уловът на китове да продължи. Всеобхватно. Другари началник, директорът свърши. Кой му разреши? Стой! Войчо, какво се става? Стига се ревала, не съм умрял. Като нямаше кит, щеше да умре, сега като има припада. Другари, после ще припадаме. Морето гръмши от китови, а ни тук... Защо не внесем един кит чрез Кореком? Това е положението, добре начално. Значи, кит няма. Няма. Негодни за една сносна лъжа. Инженер.